Това ден продължава, уважаеми зрители. Прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет обсъжда възобновяването на процедурата за избор на нов главен прокурор. Включваме сега Георги Карамфилов с още информация, който е на място. След малко ми казват колегите, докато Георги Карамфилов има готовността да се включи в нашия ефир. Само ще припомня, от юни миналата година длъжността се изпълнява временно от Борислав Сарафов. През същия месец беше открита и процедура за избор на титуляр, която беше прекратена заради дело в Конституционния съд. Промените предвиждаха разделяне на ВСС, нов начин за избора на главен прокурор, ограничаване на правомощията му и съкращаване на мандатите на председателите на върховните съдилища и на самия главен прокурор. Тези предложения обаче бяха обявени за противоконституционни. След днешното заседание предложението ще бъде внесено за обсъждане на пленума на Висшия съдебен съвет. Може ли изобщо да се приема за легитимно това възобновяване на процедурата за избор на нов главен прокурор при положение, че мандата на Висшия съдебен съвет, който и след промените конституционни би следвал вече да е прокурорски и съдийски съвети? Темата обсъждаме с моите гости. Адвокат Людмил Рангелов, който е тук при мен в студиото. Здравейте, адвокат. Здравейте. Рангелов. Благодаря ви, че приехте поканата ни. И Иван Брегов, който е пък правен експерт в Института за пазарна икономика. Ползваме неговата експертиза доста често в такива казуси, които възникват. Здравейте на вас, господин Брегов. Добър ден, привет. Адвокат Рангелов, давам ви думата като гост в студиото. Редно ли е Висшия съдебен съвет, наличния в момента, с изтекал мандат, след промени в Конституцията, където дори и самата институция Висш съдебен съвет би следвало да е разделена на два съвета, на две отделни звена, да взима решение и да обсъжда възобновяване процедурата за избор на нов главен прокурор? Няма да използвам думата в отговора си, думата редно, но е законно. Законно е и колкото и така обществото да не е доволно от такова развитие на нещата, тази процедура не само, че законно ще бъде проведена от настоящия Висш съдебен съвет, но те са и длъжни да я проведат. Защо? Пише го това някъде и всъщност кой закон е действащ, след като беше променена Конституцията, извинявайте. Това го пише в Закона за съдебната власт, където е отбелязано, че след като мандата на някой от тримата големи бъде прекратен на едно от основанията на член 129, алинея 3 от Конституцията, в случая на господин Гешев беше прекратено поради нарушение и злепоставяне на съдебната власт и така нататък, в 7-дневен срок съответната колегия трябва да направи предложение до Висшия съдебен съвет. Защо сега се случва това? Извинявайте, Тогава на първо възникна ситуацията около промяната на закона, в закона за съдебната власт, че избраните от професионалната квота лица, прокурори и съдии, няма да встъпят като членове на Висшия съдебен съвет. Този въпрос беше отнесен до Конституционния съд и съответно процедурата беше спряна по онова време. Сега, господин Брегов, давам ви на вас думата да ми кажете какъв е вашия прочит. И пак позиционирам пък въпроса, може ли хора с изтекал мандат да избират нов главен прокурор, да обсъждат процедура за избор на нов главен прокурор. И кажете ни, да. Сега, независимо от това дали има публично одобрение или не одобрение за тази процедура, тя е започнала, както и адвокат Рангелов спомена, след като беше освободен Иван Гешев от длъжност. Да допълня само, че има решение на Конституционния съд от 2022 година, което казва, че държавните органи, на които е изтекал мандата, продължават да осъществяват своите функции с цел запазване на, така, на държавното управление и на правната сигурност, която все пак очевидно Конституционния съд е поставил на първо място. Така че тази процедура просто продължава от онзи момент. Тя не е нова. Разбира се, конституционните изменения бяха обект на проверка от Конституционния съд. Както
знаем, Висшия съдебен съвет се върна в своя единен формат, просто се запазиха прокурорската колегия и съдийската колегия, т.е. промените, които бяха предмет на петата поправка от 2015 година. Нещото, което все пак прави впечатление в тази процедура е, че днес извънредно се събира прокурорската колегия. По принцип знаем, че тя заседава в други дни от седмицата, но поне нещо я е мотивирало. Сега може би на това заседание ще разберем. Е мотивирало да е извънредно. Останете така на линия, господин Брегов. Сега отиваме към Георги Карамфилов пред сградата на Висшия съдебен съвет, за да ни обобщи какви са очакванията и всъщност навлиза на някой изобщо говорили пред колегите. Здравей, Жоро! Здравей, Лора. Не, и този път абсолютно никой не говори преди началото на заседанието, преди броени секунди даже. Започна за самото заседание на прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет, която би следвало след него да предложи на кадровия орган всъщност да се размрази. Така да кажем, процедурата по избор на нов главен прокурор. Реално въпросът, който ти зададе и на своите събеседници, е този, който вълнува всички. Дали този състав на Висшия съдебен съвет и въобще на прокурорската колегия, който е с изтекал мандат от две години вече, има правото да избира новият главен прокурор. Важно тук уточнение е, че всъщност ние не знаем дали този състав ще бъде този, който избира новия главен прокурор, тъй като по неофициална информация се предполага, че самото изслушване на потенциалните кандидати ще стане на 16 януари до година, което дава много време да се сформира и ново редовно правителство, да се избере нов състав на Висшия съдебен съвет, така че не е 100% сигурно, че именно тези ще са хората, които ще избират новия обвинител номер едно. А иначе причината въобще чак сега тази процедура да бъде стартирана, както и твоите събеседници посочиха нееднократно беше, е тъй като Иван Гешев, бивши обвинител номер едно, атакува в съда, в Конституционния съд, промените в наказателно-процесуалния кодекс, както и в закона за съдебната власт, с което главен прокурор може да се избере или да се съответно отстрани от позицията не с 17, а с 13 гласа. Така че от тук нататък предстои да видим. Знаем, че това ще се случи. По този начин, по тези правила ще се избират новия обвинител номер едно. Така че този административен процес трябва да започне днес. Благодаря ти много, Георги Карамфилов от Висшия съдебен съвет. Оставяме те да действаш по проследяването на самото заседание. Ще бъде интересно и ще видим какви новини ще излязат там. Адвокат Рангелов, пришпорва ли се умишлено тази процедура да мине през членове на Висшия съдебен съвет с изтекъл от, както припомним, моя колега Карамфилов, от две години насам. Усещате ли нещо независимо, подобно? Независимо, че, както казах преди малко, Висшия съдебен съвет, съответно и прокурорската колегия, са длъжни да придвижат тази процедура, аз мисля, че нейното продължаване точно в този момент е изцяло продиктувано от политически интереси. Голямата цел новия главен прокурор да бъде подходящ за интересите на определени лица. Това е драма, която ще оказва, ако се случи до финала, ще оказва влияние върху съдебната система за един дълъг период от време, освен ако новия някога Висш съдебен съвет, който бъде избран, по същата не особено чиста схема, с която бе отстранен господин Гешев, бъде отстранен и този нов главен прокурор. Изцяло, според мен, обаче, интересите са преди всичко политически, не толкова такива на системата. Кога, господин Брегов, според вас, хайде да продължа адвокат Рангелов през въпрос към вас, ще се отървем от съмненията, че един главен прокурор се избира за конкретни политически интереси. Тогава. Ами, това е по-скоро така в разумните мечтания на този етап. Знаете ли, докато не бъдат развързани два основни казуса в българското правосъдие, този свързан с личността на Мартин Божанов, нотариуса, и този с Петър Петров, еврото, хората, които са били свързани по един или друг начин с тези две лица и които имат редица зависимости, икономически, от сферите на личния им живот,
ще бъдат кротки, послушни и от тях ще могат да се избират и такива, които да попълнят състава на Висшия съдебен съвет и такива, които да бъдат номинирани за позицията на главен прокурор. Разбира се, към настоящия момент нищо от това не се случва. Напротив, виждаме, че има така и едно много сериозно подозрение за замитане на разследването, свързано с заплахите към съдия Владислава Цариградска, което показва, може би, че прокуратурата в момента е заета не да разнищи този казус, а по някакъв начин да го прикрие от публичността. Ама то господин Брегов спря да се говори по темата. Спря и кой знае каква дейност да се извършва в тази парламентарна комисия временна за нотариуса, така наречения нотариус, който не е нотариус, спрякор нотариуса Мартин Божанов. Изобщо всичко буксува. Тя е политически мотивирана. Аз отново ще се съглася с другия събеседник в студиото. Имаме политически мотив. Иван Гешев беше също отстранен по политически мотиви в третата процедура по отстраняването му. Първите две, които бяха инициирани от Янаки Стоилов и Надежда Йорданова и които бяха много добре аргументирани, не породиха правното действие, което трябваше да породят. Така че, докато не бъдат разнищени тези дългогодишни зависимости, ние ще имаме едни и същи лица, които просто ще повтарят едни и същи действия. Когато станат неудобни на политически и икономически силните, ще бъдат отстранявани. Няма да ви питам дали сте оптимист, защото ми е риторичен по-скоро въпрос от това, което чувам от вас като позиция и изявление. Адвокат Рангелов чета обаче, че има опция да се изберат нови членове на Висшия съдебен съвет. Обаче смяната на състава на Висшия съдебен съвет до края на 24-та изглеждало слабо вероятно. Съгласен ли сте с една такава теза и каква е причината пък да не могат да се ускорят тези процедури и в крайна сметка да се случи? Сега избори факт на 27 октомври, след тях ще имаме нов парламент. Може ли в рамките на месец и половина да се случи избор на нов Висшия съдебен съвет? Или това зависи изцяло от политическата воля, която сякаш не е на лице особено активна? Разбира се, зависи от политическата воля, но и сроковете са прекалено малки, прекалено кратки. Не виждам такава възможност до нова година да има избрани нови членове на Висшия съдебен съвет от парламентарната квота. Но, да. Но те трябва да протекат и нови избори и за членове на Висшия съдебен съвет от професионалната квота. Там има процедури, има срокове, което прави... Не е само парламентарна квота, точно така е, да. Което прави решаването на този въпрос с избор на нов Висш съдебен съвет невъзможно до края на тази година. Ще ви цитирам, защото спомена и господин Брегов, Надежда Йорданова като бивш правосъден министър, а Янаки Стоилов също като служебен такъв с искане за предсрочно прекратяване мандата на тогавашния главен прокурор Иван Гешев. Имаше такова внесено искане. Претърпяха провал в общи линии, да го наречем така. С предизвестени край бяха, ако трябва да бъда честна, чисто журналистически. Но ВСС казва, тя си изтекал мандат, няма демократичната легитимност да избере нов главен прокурор с 7 годишен мандат. Този ВСС причини Иван Гешев на Република България. Също този ВСС отказа да освободи Гешев още през 22-а година. Същият Висш съдебен съвет преживя катарзис само за едно денонощие след промяна на политическата конюнктура в страната и освободи Гешев. Той няма нито интегритета, нито демократичната легитимност да избира нов главен прокурор. Надежда Йорданова, това с нейни думи, точен цитат от изявлението и в кулоарите на парламента, вече като депутат. Господин Брегов, има ли как на такава политическа така, позиция да се противопостави закона в крайна сметка и всъщност за легитимността си говорим и стигаме до извода, че всъщност закона казва, то си е закон, но може да се случи този избор. Да, тази процедура ще бъде валидна. Разбира се, този Висш съдебен съвет, не говоря така за отделни негови членове, които, макар и малцинство, много съвестно и последователно изпълняват задълженията си, но политическото мнозинство, политическите зависимости сред мнозинството във Висшия съдебен съвет е доказало, че прави лоши избори и следва не закона като водещ принцип, а политическата и икономическата ориентация. Все пак обаче да подчертаем вина за така продължения мандат на този седми състав на съвета имат и народните представители, защото те можеха да изберат до сега друг състав на Висшия съдебен съвет. Ще отбележа само, че професионалната квота, избрана от съдиите, бе предвидено в преходните и заключителните разпоредби на проекта на закон за съдебна власт да бъде обявена за недействителна и да се започне наново. Този проект на закон за съдебната власт не беше гласуван, премина само обществено обсъждане от Министерството на правосъдието.
Така че можем да считаме, че една от квотите, тази на съдиите, е попълнена към този момент. Припомням това. Благодаря ви много, господин Брегов, за отделеното време и за това, че се включихте в ефир. Ни адвокат Рангел, финални думи. Сред политическите изявления. Това, което ще се случи, ако се случи така, както е политически замислено, няма да е добре за развитието и въобще за авторитета на правосъдната система. Благодаря ви още веднъж. Благодаря ви. Новините сега, уважаеми зрители.